В Ротари ние всичките наистина сме професионалисти от различни области. През всичките тези години Ротари клубовете от България и Сърбия са си партнирали изключително успешно, защото една от изконните ценности на Ротари е приятелството и възможността да споделяме както нашите бизнеси, така и всичко, което правим заедно. Това, което ще бъде изключително полезно от тази инициатива, която днес се поставя началото именно в Пирот, е, че ще можем да обединиме усилията си още повече, не само днес поставяме началото, разбира се, България и Сърбия, но идеята е след това да се присъединят и другите балкански държави, и ние ще работим за това със сигурност, двата дистрикта. Така че обединени да можем чрез нашите усилия, чрез нашите съвместни бизнес проекти и хуманитарни, разбира се, защото ние сме хуманитарна организация, именно да помагаме много повече на нашите общности, както им казваме. А когато всичко в общността се случва добре, наистина и по-успешни са не само и нашите инициативи, но и самата общност успява вече да се развива и да работи сама за себе си по-добре без подкрепата на Ротари или на други организации.